Така, здравейте хора, аз съм Нерой и това е първия епизод на Minecraft Pocket Edition. За моят първи клип в моя канал ще направя едно кратко клипче за Creative World. Да виждате тази мизерна къща и това стадионче, което направих. Тук сега видите един мизерник. Той най-накрая напусна къщата ви. Така, от доста време е в тази къща. Така. Тук имам 3 кучета, едното порасна съвсем наскоро. Тук виждате 2 легла, отгоре книги, от тази страна същата работа. Тук доста ако се получи чест, крафтинг тейбъл, 2 печки, чест и... крафтинг тейбъл и чест. Така. Отиваме на втория етаж, който и той горе-долу се получи. Виждате? Доста яко. Сега ще видите митичните създания в моя двор, като прасетата нинджи, овцете и пилетата. Този мистичен фонтан, който е направен за бяс, въпреки че и той става. Така, виждате тук терена, стадиона, както искате го наричате, скамейките, тук вратите, поне едната врата, тя се получи доста яко и другата също се получи доста яко. Ако примерно искате да гледате някакъв матч, слизате при този диспингур, казвате му дай един билет, той ви дава примерно сектора, ето сектора пишеше долу. Ето тук и отсреща е сектора, зад вратите е сектор Г и ето го таблото. Сега ще имам съблекалните. Да, съблекалните са доста готини. Не знам вас дали ще ви изкефат, но мен на кефи. Охо. Така. Ето е домакинската съблекалня. В нея футболистите складират калеври, екипи и презервативи. Стига треньора да не знае. Така, това е в едното. В гостнинската добре, както и да е. Тук също футболистите складират екипи, калеври и още един път повторям, презервативи, стига треньора да не знае. И да, това общо взето. Ако футболистите вече са готови, излизат и кой откъде, Гълбо, Враца и Перник, кой от село, кой от град, да си ходи, джендем. Така, преди да свърши клипа, искам да кажа, че сега за Коледа ще си купувам микрофон и ще почна да снимам на моя компютър, но няма да спирам поредиците и на телефона, така че надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Ако искате още клипове, се абонирайте и чао!